Идва! Ами не можах да я заложа. Ми браво, поне ако убих. Какво стана? Тихам пътата съм. Ей, как? Снайпер! О. Точно направо! И там и Йоня. Така, браво на тебе. И още един. Двама. Давай на заден. Виждам го. Давай, и там са. Не бе. Давай напреде. Така, видя ли го? Сега по малката пътечка са. Сега трябва да ги застреляш. Така, един. Дай. Така, браво. Браво, не. Дех се и онова хубаво вървеше на полицайка. На Междузвездни войни. Да. Видя ли, че бях върху тебе? Не. Не ще кажа. Уху! Застреля какъв кеф видеоха ли си? Какъв хедшот му ударих на това. Пресиарда. Какво? Пресиарда. Човек, който не. Извиняй. Бля, работа. Чакай, аз ще тепа със снайпера. Това вземам той готиния снайпер. Така. Да! Обиденя. Той отива към биарда. Те тръгна как кеф. Нищо не разбирам, какво отказваш. И право. Така. Как се изгася фенерчето? Не знам. Трябва да убиеш Фрок и ще спечелим. И да избухти бомбата. Аз влизам в Counter Terrorist, защото да сме 3 на 3 тъпни. Става ли? То ние сме 3 на... Роди. Какво? Тя каза, аз нямам патрони, бе, бате.
Место происшествие. Абе аз нямах патрони, бе, бате. Ай, давай. Така. Идвам да добия. Не обидно. На нас никой не му пука. Що не идваш да наубиш? Чакам да дойде. Чакаш да дойдем ли? Уху! Убиха ли та? Направи го на помателки. Как цигарин пееш? Как каза? Я се оплаши, какво да направя? Оплаш се. О, не, идва, аз сега не бях. Да, я залага. О, файли. Абе, аз съм къде. Къде си? Ти кой? Ти биеш отгоре, бе? Ти ли беше, бе? Не. Аз бях в бе. Не. И това беше клипчета. Стига с тези нерви. Коментирайте, харесате. Дай, чао.